Много въпроси изникнаха от вчерашната публикация, вчерашния клип, който ви пуснах за диастаза. Моята клиентка задължително каза да ви споменам, че проблема и болките с кръста, които тя имаше, вече отминават по този начин. Тя разбра, че точно диастазата беше проблем за болките при нея в кръста. Както и при вас може да бъде такъв проблема, така че използвайте тази апликация, тя ще ви бъде полезна. О, да, Kinesio-Tape, Viti-Balance, да, това е моя метод Viti-Balance. Балансирай тялото, балансирай и живота. Какво? Знаете, тялото е нашата информация. То ни дава информация за много неща. Когато разсъждаваме, знаем как да го слушаме, как да разсъждаваме и да използваме знаците, които то ни дава. Но днес искам за Kinesio-Tape да разкажа, защото ме питаха и какви са тия Kinesio-Tape ленти, какво, що. Обяснявам. Kinesio-Tape лентата е памучна лента с липилен слой. Под лентата има само липилен слой, който няма нито лекарство, нито нищо друго. Просто това е възможността на памучната лента да се прилепи към кожата. Какви са проблемите, които може да имате или противопоказанията? Може да имате алергия. Ще ви покажа, режа едно парче, как да използвате лентата, за да проверите дали имате алергия. Режете си едно парченце, разкъсвате хартияната подложка отдолу и залепете на тази нежна част на ръката. Просто си я слагате, за да разберете дали имате някаква алергия, някаква свръхчувствителност към Kinesio-Tape. И така оставате 10 на 15 минути. После, като я сваля, ще видите какъв е ефекта от лентата. Защото е възможно дори с течение на времето да имате някакви проблеми, алергични проблеми. Така, какви видове Kinesio-Tape ленти има? Има Kinesio-Tape ленти, които са за тяло, има и Kinesio-Tape ленти за лице. Едните са шарени. Да, имаме още шарени. Всъщност, какво е значението, дали е зелена, дали е жълта, може би тъмно зелена или пък черна? Нищо няма значение цвета. Цвета е само за да изпитаме удоволствие от тази апликация, която ще си поставим и ще я носим няколко дена на тялото си. Съответно, цветотерапията никой не е отменял. Ние ще я използваме като още един плюс да балансираме нашето тяло, за да имаме все по-добър и по-добър живот, разбира се. Всъщност има много видове Kinesio-Tape ленти, освен по цвят. И едните за тяло, другите са за лице. Има и едни много интересни Kinesio-Tape ленти. Скоро бях пуснала публикация за тях. Това са дренажните ленти. Какво представляват? Имам отворена, ще ви покажа. Ето я. Тя е перфорирана лента. Тези ленти, перфорираните ленти, се използват за дренаж. Една фейсбук приятелка вчера ме попита, може ли тази апликация, която поставихме за диастазата, да се използва за ослабване. Не, това е точно апликация за диастаза. Никога една апликация не може да бъде полезна за нещо, което ние си искаме. Тя има строго определено предназначение. И затова, виждайки една апликация, ето ви една апликация, която моите ученици са лепили първо се учиме на куклите. След това преминаваме на човешко тяло. И така всъщност сме направили на дренажна апликация на бедрото. При проблем с целулит. Тази розовата апликация. Как се поставя?
Тя се поставя в зависимост как тече лимфната течност. Отдолу нагоре базата е към лимфен възел, не се разпъва, а с тази лента ефектът е плюс 30%. Много по-бърз ефект дава дренажната лента. Така че може да използвам и такава, може да използваме и такава, и дренажна лентичка, да си я нанесеме по този начин на крачето. Но много е важно да познаваме къде са лимфните възли, откъде до къде. Нищо не се лепи, просто е така да си лепим някъде лентички, защото искам да изгладя тая бръчка. Хоп, лепвам си тук една лепенка, защото тая бръчка трябва. Не, всичко, така казваше и моят учител. Ако не можеш да обясниш защо слагаш лентата, не я слагай. Така че съветвам ви да използвате знанието, да отидете поне веднъж при практикуващ кинезиотейп терапевт и той да ви каже как точно, ако искате сами вкъщи, да си поставяте лентите. Така че вие си избирате какво да правите. Иначе кинезиотейп ленти може да си купите на много места. Така че не е проблем. Различни видове. Аз също притежавам много различни видове, различни марки. Така че може да си поръчате и при мен кинезиотейп ленти. И да практикувате тези апликации, които ще ви показвам. Решила съм поне 2-3 апликации в месец да ви показвам как точно правилно се поставят. Но по-задълбочено изучаване на проблема с тялото, какво точно искаме да решим, е добре да изкарате един курс за колегите терапевти, масажисти, козметици, да си изкарате един цял курс, с който да се научите правилно да работите с лентите. И ако искате, има интензивни курсове за определен проблем. Проблем с шията, проблем с ръката, рамо, лакът, китка, карпален тунел, как се справят апликации. Коляното. Коляното е нещо, което много обичаме да. Ето една апликация, която е останала от поставяне на коляното. Тази апликация тук е много интересна. Това е при проблем с тазобедрената става. Се оказва, че може да помогнем не само с кростейп, но и с такава апликация на кръчето долу, а всъщност помагаме на тазобедрената става, което е много интересно, но на практика го показваме, изпробваме го и виждаме какъв е ефекта. Какво друго да ви разкажа? Да, различния. Всъщност кинезиотейпа се разтяга само по дължина. Разкъсвам хартиената подложка, за да ви го покажа. Ето какво има отдолу, какъв е лепилния слой. Само така се разтяга. Опитваме обратно. Така не. Само по дължина. Как махаме кинезиотейп лентата? Ако сме я поставили, да кажем тук. Поставена е лентата. Не дърпаме като кола маска. Разбира се, бавничко, внимателно, щадейки собствената си кожа или кожата на приятел или на клиент, бавничко, бавно всъщност махаме лентата. Ако някой не дърпаме рязко. Това не е мъчение, ние трябва да сме щадящи тялото, обичащи тялото, защото искаме да го възстановим в неговия изначален здравословен вид, за да му помогнем то да се балансира и да балансира вече нашият живот, защото тялото обикновено ни дава знаци. Какво ни прави една изгърбена стойка? Когато имаме сколиоза, кифоза и сме изгърбени, работиме на компютър така, уморен, отчаян човек.
какво прави един изправен човек? Ако сме изправили стойката, ако сме работили за гръден мускул и той е добре работещ, отваря гръдната ни клетка, кислорода влиза, дишаме хубаво, гръбначният стълб е изправен, нямаме болки, какво още да искаме? Това е. Лентите са едно вълшебство, което вие още не сте опознали. Затова сте виждали на Олимпийските игри, на някои състезания, спортисти сте виждали с такива ленти и се чудите, що са се украсили по този начин. Не, те стимулират определен мускул, от който искат да извлекат максимума, за да може да дадат най-голям ефект, за да може да спечелят златния медал. Така че спечелете вашите златни медали и сега показвам какво се случва. Минаха 10 минути и ви показвам какво се случва с лентичката, с пробичката, която съм си направила. Ето, нямам никакво зачервяване, нямам нищо, никакъв обрив, никакъв проблем. Значи аз нямам проблем с тази кинезиотейп лента. Тя не ми дразни кожата, така че мога да си я нося 3-4 дни най-малко. Обикновено всяка апликация се носи толкова. Но вашият кинезиотейп терапевт ще ви каже кое точно е добре да ползвате, кое е най-добрия вариант за вас и как да сваляте, защото има апликация, която ще ви посъветва да я свалите по-рано, някоя по-късно, така че съветвайте се с вашите терапевти, кинезиотейп терапевти, купете си красиви ленти, лепете, използвайте. Колко време? Да, ще ви кажа и колко време. Да, хубав въпрос. Колко време ги носим? Да, 3-4 дни. И колко пъти правим това? Когато вечерта, преди да легнем да спим, сваляме на 4-тия ден, сваляме лентите. Спим без ленти, сутринта се изкъпваме на чиста кожа, подсушена, чиста суха кожа, нанасяме си следващата апликация. Носим я пак 3-4 дни и съответно повтаряме този процес няколко пъти до достигане на терапевтичният ефект, който ние желаем. Ако искаме само да ни обезболи, да ни е малко по-леко, го правиме колкото искаме. Ако искаме да се стабилизираме, да се балансираме, да се излекуваме, го правиме до достигане на този ефект, който ние желаем. Ето и другата кукла, когато караме курс за обучение за кинезиотейп за лице, ми е останала тази апликация на куклата, когато ученичка моя е лепила. Тук показваме къде е базата, как сме измервали, така се обучаваме и за лице. Сега получих скоро тези красиви лентички, които са 2 см и половина, които са за лице и са много хубави. Като си ги сложиш в къщи, не ходиме с тези ленти, благодаря. С тези ленти не ходиме 3-4 дни. Когато поставяме кинезиотейп лента на лице за различни проблеми, за изглаждане на бръчките на челото, за повдигане на скулите, за двойна брадичка, ги носиме 3-4 часа. Само 3-4 часа. Прибираме се вкъщи след работа, слагаме се лентичките, красиви сме, като котенца разкрасени и си работиме. Правиме се всичко, което ни е нужно, говорим, не стоим като мумии, не трябва да стоим легнали и да не мърдаме. Напротив, кинезио е движение. Затова използваме движението и така. Ако имате още въпроси, задавайте, ще ви отговоря. Искам да използвате това богатство за себе си. Уникално е да си направите терапии и лечение, дори сами да си помогнете. Така че очаквам въпросите ви.